Но аз съм на мнение, че гирата те избира, не ти я избираш нея. Ти попадаш някъде при някой, който успява или не успява да ти запали тая искра. И вече оттам нататък всичко остава в ръцете на съдбата. Или се влюбваш в това, или почваш да казваш, ами тук излезе ми едно мазол, че аз съм го правил, ама тук си набивам ръката, после ме боли. Здравейте, приятели! Аз съм Ицо Трошев. Добре дошли в нашото фитнес подкаст шоу Gym on Books. Шоуто, което се излъчва и достига до вас благодарение на фитнес център Fit Gym град Бургас. Местенцето, където ние тренираме за да бъдем по-силни. Днес наш гост е Юрий Атанасов. Юрий е силов и кондиционен треньор вече повече от 15 години. Но той не е просто треньор. От много години Юрий специализира една изключително интересна дисциплина в силовите спортове, а именно тренировките с подувки. За мен Сенсей Ю, както го наричат неговите последователи, е най-добрият специалист в тренирането с подувки в България. Юрий е участник и призьор в много международни аматьорски и професионални състезания по гировой спорт. Заедно със своята съпруга Ваня Васирионова, те развиват много успешно своето студио за силово-кондиционни и ресторативни движения Fit Baby Hot Mama в София. В този епизод Юрий ни разказва тънкости и техники в тренировките с подувки и как най-безопасно да тренираме с тях. Останете с нас до края на епизода и ви гарантирам, че ще научите много интересни неща от него. Не е нужно постоянно да ви напомняме да споделяте и харесвате това, което ние правим в Gym on Books. Вие сте достатъчно интелигентни и знаете как да го направите. И така, започваме! Здравей, Юрий! Добре дошъл в нашия подкаст, дори дистанционно. Изключително съм ти благодарен, че не си мой гост. Добре дошъл! Здравей, благодаря за поканата. Така, темата, която сме избрали днеска, е да си поговорим за подовките като един уникален уред или инструмент. Ти ще ме поправиш, как е по-правилно се каже. По-скоро уред, може би, за силово трениране, което е страшно популярно през последните години в света. Малко по-малко е популярно в България и точно за това искаме да си поговорим за видовете тренировки, какво представлява подовката, как правилно и безопасно да може да използваме. И разбира се, ти за мен си най-добрият специалист, за който съм чувал и който познавам. И така реших да ти поканя да направим един така хубав епизод, да си поговорим. Това, което наблюдавам моята практика е, че все още в България малко използваме подувки. Хората, които ги използват до голяма степен, не са много наясно как да ги използват. И затова нека така да навлезем в дълбочина и да се поговорим за тях. Но първо искам да ми разкажеш малко за себе си. Как и кога откри подувките? Как почна да се занимаваш с тях? Ами за мен аз се казвам Юрий Атанасов. Тези, които ме следват в Инстаграм, ме знаят като Сенсей Ю. Занимавам се с подувки от повече от 10 години. А преди това съм бил треньор в различни фитнес клубове. И благодарение на Милко Георгиев и Spider Sport и неговата система открих подувките, като в началото ги използвах по-скоро като инструмент за силово кондициониране. Не би ги нарекал уред, но просто някак си ме привлече много и формата, и усещането за изместения център и работата с гравитацията. И първоначално по системите на Павел Тацулин тренирах сам, гледах клипчета, книги си бях набавил материали. Но 2010 година участвах в един лагер в Лондон с Валери Федоренко, неговата WKC, World Kettlebell Club.
Така, там вече открих, че има и друг свят в железните спортове. И така много ми хареса самата идея. Освен това, на края на лагера имаше и такъв състезателен елемент. Понеже бяхме доста момчета и момичета от различни държави. Така се класирах доста добре и това ми дъхна малко или много така смелост да започна да се състезавам с други хора. И съответно моето пътешествие започна тогава. Последствие вече с Иван Денисов, Сергей Меркулин, Антона Насенко, Сергей Рачински. Това са топ-лифтери, които се занимават с гиревой. Няма как да не познават тези имена по различни състезания в Европа, Хърватска, Сърбия. И постепенно така, без да ползвам треньор и такива онлайн консултации, си изградих свой собствен стил, своя собствена методика. И така обучавам хора, които идват при мен с различни проблеми и така ги привлича работата с тежести. Защото това е много ефективен метод. Когато хората видят, нали, подовка и, нали, не разберат много за нея, нали, обикновено се представят, нали, суинг и най-така използваните упражнения, но подовката всъщност има един много сериозен спорт. Той идва от Русия и ти имаш много участие на такива състезания. Би ли ми разяснил каква е разликата между, как се казва, нали, гировая спорт? Нали, каква е разликата между гировой спорт? Каква е разликата между гировой спорт и между уестърн стайл или как са води на цули нещата в Америка? Точно как са наричани, не съм точно сигурен. Но каква е разликата между... Искам да ми разкажеш за самия спорт, за гировая спорт, спецификата на спорта. Да, това е спортна дисциплина. Сега Цацулин и там неговите последователи са по-скоро сферата на кондиционирането. Докато гировой спорт е спортна дисциплина, тя си има правила, има съдии, има световни първенства, европейски, рангове и съответно изградена структура. Гировой спорт всъщност е състезание с повдигане на подовки, с класическите движения, изтласкване и изхвърляне. Те са подобни на тези при олимпийската тежка атлетика, т.е. при вдигането на щанги. Само че разликата е в това, че при вдигането на щанги целта е да се повдигне еднократно максимална тежест. Докато в гировой спорт има фиксирана тежест, която трябва да се повдигне за фиксиран период от време, максимален брой пъти. И в тая връзка те са близки като спортове или спортове братя, но всъщност нямат почти нищо общо. Самото натоварване, естеството на дисциплината е различно. Добре, там в категория ли се състезавате в гировая спорт? Да. И кажи ми също за килограмите на подовките според категориите ли и как е структурирано самото състезание? Значи говорим сега за най-престижната федерация по гировой спорт, защото и там има разделение на различни федерации, които не признават една по друга. Но класическия гировой спорт включва работа 10 минути, като за движението джърк се изпълнява с 2 гири, аматьорите с 2 гири по 24, мъже говориме, а професионалистите с 2 по 32. Движението снач или изхвърляне, отново за аматьори с една гира от 24, а за професионалисти с 32. При жените с 16 при аматьорите
и 24 при професионалистките. Добре, Двубой да. определя крайния резултат. Сбора от точки, които при изтласкването е едно повторение, една точка. При изхвърлянето половин точка. Това е общо казано, ако си направил 50 изтласквания и 100 изхвърляния, резултатът ти е 100. 100 точки. И така се определя победител при изхвърлянето, при изтласкването и сбора. Във всяка категория. Какъв е твой рекорд за сега? Какви са твоите постижения? Рекорди имам в 10 минути 62 повторения на изтласкване и 145 изхвърляне. Това на 32 ли? Да. Изглежда много лесно, така като го казваш, нали, 32, 60 повторения, нищо не е, обаче, когато тръгнеш да ги правиш, нали, направя, това е брутално нещо. И всъщност ти, правейки, нали, тези повторения, имаш 10 минути, в които можеш и да се почуваш, нали? Това е техниката. Нямаш право да висиш гирите надолу и нямаш право да ги качваш на рамената си. Тоест може да ги държиш единствено в рак позиция или позиция на гърди. Отпреди. Или по позиция фиксация над глава. И къде е по-удобно? Къде се почуваш по-добре? На позиция на гърди. На гърдите почивката е по-пълноценна. Ясно. Сега, това, което искам друго да ми кажеш е, обясни ми за формата, за различната форма на подовката. Тоест, на състезателната подовка различна ли е големина, форма, дръжка от нали, другите подовки? Има ли специфика в самата форма? Да, най-общо казано, подовките са два вида. Едните са състезателни или competition и другите са такива чугунени, които не са състезателни или cast iron. Това, което ги отличава, разбира се, чугунените подовки, те могат да бъдат всевъзможна форма. Но това, което ги отличава е, че те са като матрешки. Тоест, колкото е по-лека гирата, толкова по-малка. Competition или състезателните подовки имат стандартна форма. Тоест, там има определени стандарти за големината на самата топка, за височината на дръжката, за нейната дебелина. И това е направено поради няколко различни причини. Първо, за да се стандартизира при самата подготовка, когато преминаваш от една тежест на друга, да не се налага да сменяш техниката. И също така за състезателните цели, когато, нали, за всеки трябва всичко да е еднакво. Може да има различни гири на едно състезание като форма. Така че това е гирите, които са за състезания, те са пригодени за движенията изтласкване и хвърляне, jerky snatch. Максимално комфортно говорим за дебелина на дръжката, широчина, височина, за да може да се правят дълги серии с балестични движения. Докато гирите, които сега има всевъзможна форма, много от тях с много широка дръжка, за да могат да се хващат с две ръце, за да се прави примерно суингове или някакви неща с две ръце, което го прави доста неудобно за класическите движения като дръжка. Така че да, в известен смисъл формата е доста важна, но когато аз започвах да се занимавам, нямаше такова разнообразие. Дори буквално първата ми гира я взехме от едни приятели на съпругата ми, които си чистиха комина с нея. И ние взехме отливка, започнахме да се занимаваме, да гилееме, различни форми. Така че в началото съм тренирал с всякакви гири и това беше за мен второстепенно. Но последствие вече, когато всичко е от значение, за многото минути и за големите тежести вече всичко е от значение, и формата става сериозен фактор. Между другото, в нашата зала имам копие от
твоите подувки, неща, които ти си правил и са страшно ценни за мене. Използваме ги редовно. Те са вечни на практика. Те са вечни, аз знаеш какво съм ги направил. Ти нищо не знаеш, моите са уникални. Значи, аз съм ги дал на автобойджи, на автомайстор, на как се казва, автомонтьор или автомайстор, не знам как. Да. И той с кит ги е направил идеално гладки и след това са бойдисани, пръскани, направил съм ги много, много готино. И така доста се използват. За жалост не стигат, малко са, искаме се да има повече от тях. И така, добре, Юри, продължаваме. Следващия въпрос ми е така вече свързан малко с спецификата и техниката на упражнението. Според тебе, защо един треньор, значи ние се занимаваме с трениране, ти си така доста повече от мене, но така или иначе аз също ги използвам в моите тренировки. Защо един интелигентен, добър треньор, съвременен треньор трябва да използва подувките в своите програми с не му казваме general population, но с хората, не атлети, не професионалисти, защо подувката трябва да е неизменен инструмент в неговите програми? Много причини. Може би тази, която бях откорил най-силно, е работата с балистични движения. Тоест работата с инерция. Също така работата с изместен център. Тоест подувката предлага тия възможности, тъй като има изместен център и бързо придобива инерция при работа с балистични движения. Нищо друго не може да даде такива умения. Дъмбела или щангата има друго предназначение. Там центъра на тежестта е в самата ръка и е по-равно разпределен от двете страни, докато при подувката имаме изместен център. Той може да бъде пред, може да бъде под, може да бъде над ръката. И всъщност, ако се замислим в реалния живот, повечето неща, с които се налага да се справяме, са с изместен център, като тежест. Говоря за някакви неща от ежедневието, бутилки, турби, сакове. И съответно, може би това е причината много хора да свикват по-бързо да работят с изместен център. С тези движения, да им идват по-при сърце, отколкото работата с щанги и дъмбели. Това е като мое наблюдение. Нали? Естествено, всеки открива в работата с тежести нещо различно за себе си. Това е ролята и всъщност на добрия треньор, да може това нещо да го забележи. Да може да го забележи и да може да използва точно тези ползи от най-различни уреди и инструменти, така че да може да ги вкара в своята тренировка, за да може да постига най-добри резултати, нали, според мене. Зависи доколко уверен се чувства в собствените си възможности. Това е според мен най-важното. Имаш предвид треньора ли? Да. И когато заговорим за треньори и за умения, бих искал да ти питам нещо свързано с техниката. Това е може би най-така дискутирания въпрос, без да правим някакви съпоставки, кой знае какви. Сега, нали, нещо, което виждаме по залите, това е, че когато тръгнем да се прави, нали, свинг с една или с две ръце, забелязваме много повече клякане, отколкото фактически движение в таза. Искам да си поговорим малко това и да ми го обясниш какво точно трябва да бъде движението при свинга, дали е с една или с две ръце, това в случая няма значение, защото специално в моята зала виждам кросфитъри, които идват, тренират и виждам едно движение отстрани, което не е свинг. Аз виждам едно клякане, ръцете отиват горе някъде над главата. Искам да те питам, кое е най-правилното движение? Първо, откъде се взима подувката, как се заклаща, докъде стига на височина, специално колко е важен хип хинджа? Обясни ми ги тия работи. Това е доста широка тема. Трудно е да се опише. Нали? Трябва човек да го изпита, да може да го гледа или да го прави едновременно.
Но това, което аз искам да покажа и да дам на моите ученици, е асоциацията с ски бягането. Тоест движенията на тялото. Проблемът е, че всеки е различен и понякога човек има болки или стари травми в областта на кръста или долу в гърба. И затова това залюляване назад и работата с гравитация за много хора е проблемно. Чисто психологически се страхуват да се наведат, за да не се наранят гърба. Това до някъде е и причината да го правят по-скоро като клякане. Т.е. да няма движение на таза в хоризонталната равнина, да има само в вертикалната. Ако аз трябва да го показвам или да го правя, предпочитам да има движение и в двете равнини. И по-скоро движението в таза да е елипсовидно. Всичко зависи доколко човек може да борави с гравитацията и с инерционните процеси. В повечето случаи в началото начинаещите се борят с гравитацията, а не я използват. Тоест не се получава махало, ами просто едно клякане, изправяне. А доколкото се отнася до височината, на която трябва да се дига тежестта, понякога обичам да го правя до нивото на таза, да не използвам твърде много усилия в горната част. Пък понякога издърпвам високо с лактите до нивото на гърдите. Но това вече зависи от тежестта най-вече и от целта на самото упражнение. Дали кондиционно искам или просто загрявам. Това е, в нашия спорт свинга е просто една загрявка. Не трябва да му се обръща толкова много внимание. Да. Въпреки, че първото упражнение и то е уникално само по себе си, защото няма фаза за почивка. Няма фиксация. Тежестта е постоянно в движение. И това го прави уникално упражнение. Но е просто едно упражнение. Има разлика между упражнение и движение. Движенията са целите. Състезателните движения. Изхвърляне и тласкане. Докато свинга е просто една фаза от цялото движение. Да, но е най-използваното сред обикновените хора, те може би оттам се тръгва, нали? Смисъл, това е основата на... Да. Това е Ами, ако ме питаш дали е безопасно, това, което правят през клек, аз ще ти кажа, че доколкото става гърба изправен, гърдите сочат напред, рамената назад, т.е. гръбначният стълб е в неутрална позиция, не виждам риск да го правят по този начин. Използвайки по-скоро предната верига, квадрицепсите заключват таза и колената, тройно разгъване, щом има, глезен, коляно и таз. И на мен е окей. Да, а колко трябва да бъдат свити ръцете в лактите, когато тежестта отиде пред тялото и дигаме нагоре? Позволено ли е свиването или трябва да бъдат изпълнати ръцете? Ами зависи. Аз предпочитам да гледам по-скоро положението на тялото в пространството. Ако ръката е изпъната, обаче тялото е наклонено назад, тогава не го приемам за грешка. Но ако ръката много се отдалечава от тялото, говоря за лакътя, да. Тогава се изминава излишен път, който води до нищо друго, освен умора. Така че ние се стремим да гледаме, правейки упражненията, най-късия път. Най-късия път е най-правия. И когато говорим за... Всяко отклоняване от него е излишна умора. Да, като каза най-късия път, там има един тънък момент, когато подувката стигне до чатала, нали, на човека, там също трябва, нали, да се държи колкото се може по-нагоре, нали, а да не слиза, да не се пуска тежестта много надолу. Това също удължава пътя, нали така? Така ли? Така? Да. Ами, при свинга е много важно и изобщо при всички дигания опорната точка.
кога ръцете правят контакт с тялото. Да. Ако ръцете не правят контакт с тялото или правят твърде късно контакт с тялото, това е рисковано за гърба, защото тежестта те повлича напред. Да. И ти измества към пръстите, на краката тежестта. Така че моето мнение е, че трябва максимално бързо ръцете да направят контакт с бедрата или с таза всъщност. За да може да се използва тази опорна точка и таза да действа като люлка. Тоест, всяко дигане без опорна точка е доста трудно. Опасничко и трудно. Да. И колкото по-ниско е опорната точка, също по-добре. По-добре, така ли? Да. Добре. Нещо, което винаги съм се чудил, кое е по-правилното движение с подувката, специално като се стартира суинга. Говорим за суинга. Трябва да си една стъпка назаде, или тежестта трябва да ти е точно между краката, да я вземеш да направиш нещо като мъртва тяга с нея и горе да я залюлееш, или, защото буквално пред няколко дена наблюдавах такова движение, или трябва да си малко назаде, да я вземеш и да използваш самото махало и да оттам стърнеш вече при първо повторение. Има ли значение и колко е важно? Това, което мен ми прави впечатление, че ако не им дам предварителни инструкции, хората, които идват при мен, правят точно това, както ти описа. Първо се изправят нагоре и после почват да я люлеят. Но според мен това е излишно. Да. Може да се направи с едно движение. Просто изтегляш назад и тя вече придобива инерция. Въпросът е, пак ти казвам, много хора се страхуват за кръста си. Да. Тоест има страх от движение. И това ги блокира. Този страх ги блокира. И оттам идва тая неувереност. Говоря го от гледна точка на човек, който се занимава с това. И ако хора, които както мен се занимават с клиенти, по-скоро това е моят съвет, да обръщат внимание на психологическия фактор при работата с тежест. И това, че много хора в началото са неуверени. Да. Страхуват се, да. И това ги блокира. Така че не трябва твърде много. На английски има един термин overcoaching. Да, когато... Да го постоянно да му правиш забележки на човека. Това действа малко демотивиращо. Демотивиращо и аз бих казал и объркващо дори, защото особено в началото, когато фърлиш прекалено много термини и реално той човека нищо не може да запомни. И може би стъпка по стъпка, един елемент, втори елемент, трети елемент и така нататък. Да. Добре. Какво друго да кажем за подувките? Нещо по-специфично за самата техника, ти примерно в твоята практика колко е важна мобилността? Тренираш ли мобилност? Как въобще започваш в началото? Примерно, ако един човек дойде при теб и никога не се е занимавал с подувка, кое е първото нещо, което правите? Кое е първото нещо, което ти го караш да прави? Различно всеки път, но първото винаги е някаква форма на оценка на неговите моментни качества, неговото моментно състояние. Понякога възникват такива дисбаланси, се забелязват. Всеки ги има, разбира се. Може да е ляво-дясно, може да е предно-задно, но всеки има някаква форма на дисбаланс. Това е нещо, върху което трябва да се работи в началото, да се работи за стабилност, съответно и за мобилност. Това са двете страни на една и съща монета. Защото върху това се гради цялата конструкция. Не може да се говори при хора, които не са се занимавали с дигане на тежести въобще за гиревой спорт и за олимпийските движения. Трябва да се посрещне човека на нивото, на което е той, за да може да... Но в общи линии се доверявам на интуицията си. Нямам строго определена рутина.
когато дойде някой за първи път, наблюдавам го как реагира на самата работа с тежести, психологически, дали е готов да направи някаква промяна или просто говори за това, или е по някакъв начин е попаднал. Изобщо мобилността, ако за това трябва да говорим, е много важна част от нашите тренировки, защото ние сме в сферата на силовата издържливост и там тези дефицити на движения водят до голямо натоварване, голям стрес, неспособност да релаксираш под напрежение и съответно бърза умора. Така че хубавото в нашия спорт е, че мобилността, гъвкавостта и силата се развиват едновременно. Тоест, благодарение на факта, че се работи с цели движения, с големи амплитуди, с множество кинетични, с дълги кинетични вериги по-скоро, мобилността и силата се развиват едновременно. Така се печели време и същевременно не се развива такава мобилност, в която човек няма контрол. Тоест свръхмобилност също не е полезна. И затова и смятам, че този метод е уникален и знам, че действа. Да, а ти в твоята практика единствено, да речем, примерно, идва човек при тебе, само с подувки ли тренирате във вашата зала? Не. Моят стил, най-общо казано, съчетава бодибилдинг, пауърлифтинг и олимпийска тежка атлетика. Тоест, това са трите най-големи, открояващи се метода и работата с тежести. Като в различни етапи от подготовката акцента пада върху различна дисциплина. В началото се работи по-скоро за укрепване на определени мускулни групи, базовите движения, клякане, тяга, преси, свингове и постепенно се преминава към по-сложни движения с по-висока степен на риск. Олимпийски движения, примерно? Да. Окей. Кое е твоето любимо упражнение с подовка? Джърк. Или тласкане. Аз, знаеш ли, имам едно упражнение, което дори аз самия не мога да го правя още много добре, но според мен турското ставане е едно упражнение, което за мен, според мен, всеки един атлет, даже не атлет, всеки един човек, който почва да тренира силово, би трябвало едно от първите неща, не знам дали се съгласи с мен, но едно от първите неща, които трябва да почне да учи и трябва да може да прави, това е турското ставане, защото там се тренира страшно много качества, цялото тяло, като почнеш абсолютно всичко, кор и всичко. И това вече по-нататък би ти дала една по-стабилна основа, нали, да преминаваш към, както ти каза, по-така сериозни упражнения. Какво мислиш за турското ставане? Мисля, че е страхотно упражнение и че помага много за общо кондициониране. Но ако ме питаш дали го правя редовно, отговорът е не. Тоест, в един момент упражненията са много, но ти не можеш да правиш всички. Трябва да се концентрираш върху няколко движения, за да можеш да напредваш. Така че много е най-важна периодизацията. Но обичам да го давам на моите клиенти, макар че те не обичат много да го правят, ако трябва да съм честен. Така че понякога доседеш, понякога достоеш с различни техники през напът или директно през клек.
Но е добро упражнение точно за да илюстрира това, което ти казах преди малко за силата и мобилността, когато се развиват едновременно. Особено в раменния пояс. Тоест, ако не можеш да стабилизираш, няма как и да имаш сила. Ако нямаш тази мобилност, тежестта ще те повлече. Така че това е едно добро упражнение за хора, които започват и имат ограничения най-вече в раменния пояс. А сега дали е универсално упражнение, това, което каза ти, всички трябва да могат да го правят, аз лично не вярвам в това, че има такива магически упражнения. Но най-доброто упражнение е това, което ще направиш. Що се отнася до безопасността, би ли искал да споделиш нещо важно, свързано с самата безопасност при подовките? Нещо, което нашите слушатели наистина би било нещо много полезно за тях. Имаш ли някакви като, как да ти кажа, основни правила, които спазваш, свързани с безопасността? Може би за самата тренировка, ако трябва да говоря, на първо място е загрявката. Нали, вече за някои дори загрявката е по-важна от самата тренировка. Тя има различни компоненти, тя няма да се спирам на това, но на първо място е тежестта, т.е. избора на тежест. Моят съвет е да се започва с по-малки тежести. В началото с една ръка, постепенно да се правят с две гири, нали, с една гира, с две гири, в началото с по-малки амплитуди и постепенно да се преминава към целите движения. Разбира се, това е много общо казано и е важно да се знае каква е целта на самата тренировка. И какви са пиковете на тренировката, какъв е етапа, в който се намира самия трениращ. Но на първо място е тежестта. Не трябва да се бърза да има този стремеж към голяма тежест от начало. Тоест опита от работа с тежести в други дисциплини, като бодибилдинг или пауърлифтинг, не е гаранция за това, че движенията в гиревой или с удовка като цяло ще се получават. Изисква се специфична техника и затова е хубаво някой да даде конкретно наставление. Другото, което е важно, е обратната връзка. На първо място огледалото. Тоест, правейки упражнения срещу огледало, могат да се нанасят корекции в реално време. Като, например, положението на колената и самите линии, по които се движи тялото. Да се оптимизират. И следващата вече стъпка е видео да се наблюдава, да се заснеме и човек да се анализира движенията в някакъв последващ етап. Да. Но безопасността включва работа с колан, особено при движението тласкане или джърк. Подходящо облекло, обувки за вдигане на тежести, там вече накитници, ако е необходимо, магнези. В общи линии травматизма в нашия спорт е много нисък. Може би за някои хора това е парадоксално, но почти няма контузии. Знаеш ли къде съм гледал? На самата предмишница от вънкашната страна, нали, там където се опира гирата, доста често гледам подути ръце и там има много голям демидж на самата предмишница. И не знам, ти използваш ли от тия по-дългите, как се казва тия работи, които се слагат на самата предмишница, така че да я предпазва от чисто физически контакт с... Не ползвам. Не ми е удобно. И променя ми положението на гирата спрямо ръката.
И ако се удреш, правейки примерно изхвърляния или връщания или някакви движения, ако има този удар, ако ръката посинява или има оттоци, това е сигнал за проблеми в техниката. Или тежестта. Много интересно е това. На първо място тежестта е неподходяща. На второ място не е добра техниката. Ясно, не бях се замислил в това. Да, това е абсолютно логично. Да, наистина. Добре, Юрий, ти в момента готвиш ли се активно за някакво състезание, професионално, нали, гировае? Имаш ли участие скоро? Тренираш ли за тях? Да, аз тренирам постоянно. Сега юни месец ще има състезание в Хърватска и септември месец е световното първенство. Къде? Във Франция ли? Не, в Сърбия ще е кръг от световната купа. В Нови Сад. Мисля, за тази година това да са моите участия. Така се старая да поддържам този цикъл две участия в година. Но се подготвям целогодишно. Подготвяш ли атлети? Твои атлети, които да се занимават с гировая, нали, да идват с теб на състезания? Да, но не голям брой. За сега, например, мои ученици имат вече клуб техен и с тях ходихме миналата година на 2 състезания. И нещо като Тим България. Но аз мисля, че ще мине още време, докато се стигне до това нещо. И съм търпелив по отношение на такива групови мероприятия. Да. Просто естеството на самия спорт е такова, че изисква доста време, за да се кали характера и човек да осъзнае дали наистина го иска. Не става за година или 2. Какво ще кажеш за обикновените хора? Значи, говорим до сега за атлети. Какъв е твой опит с general population? При тях има ли разлика в самата тренировка, в самите упражнения? Препоръчваш ли някакви по-специфични упражнения? Или това всичко е до стила на треньора? Какво мислиш по въпроса? Говорите за general population, хората, които са в големите фитнес центрове, в залите, хората, които ти тренираш в твоята зала, но не са атлети, не ги готвиш за състезание. Подувките могат само да им бъдат полезни, тъй като те са много достъпни и човек, който дори няма възможност да посещава някаква спортна зала, имайки подувка в къщи, може да практикува навсякъде, реално, знаейки движенията, имайки някаква, дори и бегла представа за методиката, съвсем успешно би могъл да си тренира и в къщи. Така че те са много... Това е целта, затова са създадени, да бъдат за масите. Тренировъчният инструмент на масите. И нашите дядовци, бащи, може би, си спомнят много добре. Особено в въоръжените сили. Подувката е неизменна в тренировъчния процес. Така че обикновените хора могат да спечелят това, че да получат тази свобода. Да не се налага да харчат пари за карта за фитнес или за екипировка. Научавайки веднъж тия движения, те биха могли да продължат да тренират сами. Това не е толкова трудно. Стига да има желание, разбира се. Но аз съм на мнение, че гирата те избира, не ти я избираш нея. Ти попадаш някъде при някой, който успява или не успява да ти запали тая искра и вече оттам нататък всичко остава в ръцете на съдбата.
Или се влюбваш в това, или почваш да казваш, ами тук излезе ми едно мазол, че аз съм го правил, ама тук си набивам ръката, после ме боли. Почваш да си търсиш оправдание. Така че ако ти харесва, тия неща остават на заден план. Да. За мен това е някаква форма на терапия. Тоест, хората идват, нещо ги им тежи, нещо ги тормози, правят една тренировка и всичко остава там, всичко остава на желязото. Тръгват си по друг начин вече. С друга вибрация. Юри, аз би го нарекал вид изкуство, вид силово изкуство, защото то за мен наистина е такова. И както всеки един артист, независимо какъв е той, дали е киноартист, художник и така нататък, нали, това също е вид изкуство, което ти просто развиваш, се занимаваш. Нали, тренирането е вид практика на това изкуство. И така. Така, нашия подкаст се казва Gmod Books, Юри. Имаш ли ти любима книга, която би споделил с своите приятели? Ако можеш да я подариш, би я подарил на възможно най-много хора, които познаваш. Ами, трудно ми е да откроя нещо като заглавие, защото днешно време е море от автори и системи, методи. За мен е важно нещо, което съм изпробвал и знам, че мога да го препоръчам. Така че в тази връзка, може би, книгата Warrior Diet ме е впечатлила най-много. Най-вече заради историческата препратка с това как са живеели в миналото такъв тип войни и духа на самия войни. Но дали се храня по този метод? Не. Но книгата е добра и бих я препоръчал на хората, които са ми близки. Добре. Искам за нашите слушатели да кажем къде се намираш, къде се намира вашата зала и къде по принцип хората могат да те намерят не само физически в залата, а и в интернет, в пространството. Как да те открием? Ами, физическата ми зала се намира в София, на Цариградско шосе, зад хотел Пливка. Това е бившата Спайдер спорт зала. Там осъществяваме тренировки с съпругата ми, с още няколко треньора. Различни групи, различни тренировъчни занимания се провеждат. Като аз се занимавам по-скоро с силовото кондициониране и работата с тежести, докато моята съпруга Ваня Висарионова с възстановяване и ресторативно движение. Нейният проект се казва Fit Body Hot Mama, нали така? Fit Baby Hot Mama, да. Да, окей. Ами това е едно име, което измислихме в началото, когато започвахме, но то се разрасна доста от тогава. И различни проекти, свързани с възстановяване, след раждане, тренировки по време на бременност, ресторативно движение, хранене. Изобщо темата става все по-широка. Мотивация. Някакси колкото по-надълбоко човек навлиза, толкова повече разбира, че трябва да се развива. Продължавам да се уча във всяко едно нещо, за да мога да дам най-доброто на хората, които идват. Аз това съм забелязал през последните години, че след опита, който натрупваме и аз и ти през годините, особено от днешно време, тренировката е окей, една част, това, което правим, но хората вече имат прекалено много голям стрес.
и трябва много сериозно да се работи с тях, това, което се случва с тях извън залата. Тоест, ако ние сме с тях 1-2 часа в залата, какво става с тях извън залата, с липсата на сън, с лошата храна, с стреса от работа, и ако ние не обръщаме все повече внимание на тези работи, Юри, нашата работа в залата не се вижда, тя остава някакси, няма много голяма полза от нея. Какво мислиш ти по тази насока? Що се касае до моя метод, аз се опитвам да отида дори по-далече от ежедневните неща. Дори наблюдавам хората, когато са изморени, стават по-първични, споделят някакви по-искрени неща. И на база на тези отговори, които ми дават, и това, което тялото им излъчва, преценявам какъв ще бъде най-подходящия съвет, който мога да им дам. Защото в противен случай е все едно да хвърляш семената по камъни. Това е малко безмислено. Съгласен така че не мога да кажа някаква рецепта, не мога да кажа някакво магическо хапче или нещо такова. Изисква се много работа и много дисциплина. Юри, аз ти благодаря много за времето, което днеска ми отдели на мен и на нашите слушатели. Благодаря ти от сърце, братле, за това, че гостува на нашето предаване. Пожелавам ти много успех на състезанията, които ти предстоят, на световното и на това, което е преди него. Много успехи, бъди здрав, желая ти много успех на бизнеса. Аз съм идвал в твоята зала, това ти го казах преди да запишем. Имам страхотни спомени от това местенце. Наистина има много енергия там и вие вършите страхотна работа с Ваня. Продължайте все така и живот и здраве, нали, да вървим напред, да сме здрави, да учим хората да бъдат по-силни, да се хранят по-правилно и това е. Благодаря. Успех ти пожелавам на теб и на твоето предаване и всичко най-добро на слушателите и дигайте плодовки. Да, благодаря. Всичко най-хубаво, братле. Успех. Чао. Чао.